Тук аз съм Алекс БГ и сега правя кандидатура за Darkcraft. И да започваме. Ето как изглежда отвънка. Да влезнем вътре, в главната стаечка. Така, ето. Тук са печките. Опа, какво прави, бе? Въй, аз съм много тъве. Забравих, че не съм на такова. Съм на геймод. Та, окей, това е нищо, това е украса. Това също е украса. Тук е честрум, нещо честрум. Може и по-голямо да го направя, защото е бахти малкото. Само за клип, нали? Така, отиваме по-нагоре. Сега тук като се качим по-нагоре е чати Крума. Ето го. Как станал? Як станал? Добре. По-нагоре е Ендър портала. Ето го. Как е станал? И да, това е малко но доста екстри. Да, искам да влезна в сървъра, защото ми се играе survival с пичове. Не с читове. На 13 години съм и чао!